Интересно, това не бях го отворил. Сложете си за още коя криптовалута според вас няма да оцелее тази година, което означава, че няма да удари нов all time high никога повече. Шиба Ино според мен, убеден съм. Дайте ще го напиша още сега, се отбележа. Just came to see my outs here. Дайте да напиша Шиба Ино. Какво друго? Аз лично очаквам повече да не направя нов all time high. Оф, Litecoin за мен има голям шанс. XRP ще напиша. Чакай се се така със стъкло. XRP, какво друго аз лично не съм bullish? Пишете ви после в коментарите или сега в чата. Какво очакате повече да не направи нов all time high? Според мен Shiba Inu гарантирано. Litecoin, XRP, Monero има голям шанс. Не защото Monero не е хубав проект, ами просто защото благодарение на Bitcoin Lightning Network и Taproot Signatures, Schnorr Signatures, просто се обезсмисля до голяма степен Monero. Какво друго? Трябва да отворя CoinMarketCap. Терата, мислих да, луната, мислих да напиша, ама няма. Чакай малко, какво друго няма да направи на Full Time High? Догито има малък шанс. О, Bitcoin Cash. Какво ти казвам? Според мен Bitcoin Cash наистина вече умира. Дай, че го преместя. О, шеп, дай, че го преместя. Това е тука. Е така. Значи ще добавя Bitcoin Cash. Bitcoin Cash. Така, какво друго? О, Ethereum Classic, никакъв шанс. Ethereum Classic. Какво друго? Не мога разбра, защо някои хора са много bullish на ICP. Аз не съм изобщо bullish на ICP. Хедерата и тя ми е... Какво друго? KuCoin Token, да ти кажа, според мен има шанс да замре. Йота никакъв шанс. Повече никакъв нов Олтън Хай. Нио, никакъв шанс. Въобще това, какво прави си още в топ 100? Pancake Swap, според мен и то. Ще мине модата на тия неща, следващия път не очаквам. Някой не ги знам. Вече не мога да кажа. Добре, ето тук. До тук ще спрем. Достатъчно в Bitcoin Gold. Айде него ще го добавя, защото Bitcoin Gold. Тей. Добавям ги тия. Айде дайте много набързо. Много набързо. Само ще направя следното нещо. Shiba Inu, което... Position 16. Position... Current position. Current position in CoinMarketCap. Тек, Litecoin, я да видим къде. 20. XRP. В момента е на 7. Monero в момента е на 24. Bitcoin Cash в момента е на 25. Ethereum Classic е на 28. KuCoin, човек, разбираш ли? KuCoin в момента е на 39. IOTA е на 56. NIO Hello, hello. 63 Pancake 67 и последното, което съм написал, беше на 98 нещо. 98, да. Добре, и сега ще сложа един Remind Me за след една година да видим къде са такова. Remind Me 1 year. И бота ще ми напомни след една година да видим. Чип, Догелон, Догелон ясно, да. Луна, естествено, Луна президент, Сейфмун, никакъв шанс, да. Ами да, зле положение, просто много от аутовете според мен ще замрат. Няма да се направят нов all time high и така нататък. Тей,
Продължаваме напред с... Я само искам да видим други коментари. Този вика, идвам тук да си видя само аутовете, нали, други думи, защото хората са ги вписали като никакъв шанс за нов All Time High. Тези, които активно не строят и не правят нови развития по време на тези трудни времена. Булмаркетите всичко е за хайп, но по време на мечия пазар всичко е за девелопмент, защото като си изградил, като си подготвил, като имаш кое да покажеш, нали, едно нещо, което трябва да гледаш е проекти, които девелоперите са активни всеки ден върху GitHub. Този вика, много ми е тъжно да призная, но за жалост трябва да се го позная, че Harry Potter, Obama, Sonic, Ten, Inno, тикъра с тикър Bitcoin, какво? Ма то няма лъка да е такъв тикъра. Най-вероятно никога повече няма да удари нови върхове. Заминаха ми 7 долара специална живота.